нашия нов приятел любим. Заклеваме се ние вечно да мълчим. За животните никой не ще узнае. Завинаги нашата тайна това е. Училището на магическите животни. Двама от вас съвсем скоро ще имат много специален приятел. Магическо животно. По книгите на Марги Тауер. И са ваши приятели завинаги. Здрасти, Ришке! Аз съм Рабът. Ти си Ришко. Този май. Мирише вкусно. Какво е то? Гадна стара шоколадова бисквитка. Вкусно. Здрасти, аз съм Ида. Йо. Йо? Йо. Йо. И кой си всъщност? Разбрах. Хората са много странни животни. Аз пък мога да танцувам. Бре! Яхо. Часовникът. Часовникът изчезва точно в деня, в който се появи новата Пипи Покахонтас. Ще докажем, че си невинна. Ще открием истинския крадец. Става опасно. Рабът! Не, спри, Ида! Нямаш 7 живота като лисиците. О, не, защо? Объркал съм се. Котките са, те имат 7 живота. Едно магическо киноприключение. Кучи ли чух да лае? Не. Аз бях. Вие дали сте магическо животно? Да приема това за... Не, нали? В компанията на лисица детектив. Опусках хартия, това съм аз. Сврака крадец. Доки, оки, магично, магично. И костенурка пират. Хей, беше по-яко от Брек. И пак. Училището на магическите животни. Упражнявам се за хора, мамо. 31 май в кината от Профилмс.